сега ми се разби сърцето, но участника предишния ме изкарва извън равновесие. Само ви моля да не иронизирате жертвите на пътя. Само това иронизирам жертвите на пътя. Възмутен съм, че мислех си, че съм видял най-голямата помярщина в политиката, но Николай Попов надминава това, което съм очаквал. Разтреперал съм се да използваш смъртта на най-милото си, за да капитализираш политически ресурс. Е отвращение, което предизвиква в мен този човек. И ще ви кажа само две неща, искам три. Гербаджи, дългогодишен директор на Пазар Юг, назначен от Общинския съвет на Бойко Борисов, Фандъкова, по лично препоръка на Орлин Алексиев. Знаете ли кой е Орлин Алексиев? Задкулисието, което унищожи Слави Трифонов, Има такъв народ. Задкулисието, което 22 година ИТН се разцепи. Напуснаха депутати, защото мафията проби фита на тази мафия беше тогава Орлин Алексиев. Това е новия проект на задкулисието, този човек, който го използва също задкулисие. Му почушна, че ще прави партия. Същия човек, който на 30 април 21 година, искам да покажа, охранява къщата на Бойко Борисов заедно с Георг Георгиев. На 30 април 21 година Николай Попов охранява къщата на Бойко Борисов от протестиращи граждани. Това е след първите избори, април 21 година. Ето го със синята грейчица. Този, който сега твърди, че ще се бори с модела на Борисов. Ето го със синята грейка, охранява на Бойко Борисов къщата с тениски на Борисов. Същия човек, който с Фандъкова управлява криминално пазари Юг, 3 пазара Иван Вазов, знаете и големите софийски пазари. Сега ще се бори ето го с Фандъкова, с Борисов и Пеевски. Възмутен съм от този човек, защото в първия ден, или втория ден почина това прекрасно същество. Той имаше феноменална дъщеря. Аз лично съм се разстроила с жена ми вкъщи, като гледам неговите постове с това дете. Той излезе по телевизията и каза: Николай Нанков и ГЕРБ убиха моето дете. Да знаете, бивши регионален министър, това е вярно. Това е единственото вярно нещо, което той е казвал. ГЕРБ и ДПС убиха неговото дете, свали си поста, проведе разговор с Борисов и му почушнаха, че ще му направят проект партия, за която в момента стои Орлин Алексиев. Господин. Каза преди малко, имало премиер-пожарникар. Ти на този премиер-пожарникар му пазеше къщата на 30 април 21 година. Той те избра тебе за Пазар Юг за директор. Нали? Ти с Фандъкова обикаляше цяла София. На Орлин Алексиев протеже. И сега той ще бъде преминал. Аз се боря сред всичко това. Как ще бори той с модела на Пеевски? Готов е да управлява с всички, каза. Чухте го първо изречение. Не може да управляваш с всички, ако ще се бориш с модела. Никаква спойка не може да бъдеш ти. Ти си проект на мафията, който е пуснат в момента, да дърпа от Радев, да дърпа от Меч, да бъде нещо, което съжалението да си играеш с емоциите на хората. Аз заради това така не мога да говоря добре, защото аз изключително много го съжалявам. Изключително много, но не всички, които загубиха деца, направиха партии по този начин. Нали така? На втория ден в студията. Така ли тъжиш? Той подкрепи Сарафов, господин Любенов. Той излезна в подкрепа на Сарафов. Той атакува Теодора Георгиева, прокурора, който разкриваше мафията, му отиде джуджетата и се осра. Но той атакуваше Сарафов. Той атакува и съдийката, тази, която се противопоставя на нотариуса. Знаете, времето, с което разполагате... Това е моето време. Аз искам да се чува истината. Нищо друго няма значение за мене. Сега ще ви кажа нещо шокиращо. Сега ще ви кажа нещо шокиращо, за да знаят българите. На 19 февруари Николай Попов е празнувал в Швейцария, в Куршевел, един от най-скъпите курорти, рождения ден на Орлин Алексиев с Румен Гайтански вълка. И на мен ми се обадиха възмутени гости на този рожден ден и ми пратиха и снимки и видеа. Аз го питам: нотариалната ти заверка, господин Попов, че си срещу Борисов и Пеевски, включва ли това, че ти не си с мутрите, които дълги години унищожават и точат национален ресурс? Да ви припомня, 155 милиона вълка от ББР невърнати. В момента обвиняем за това. И той ходи да празнува с тях Крушевел. Айде да се върне сега, ако гледа, да каже: ако това не е така, ще му покажа, че е така. Защото дори на мутринските им събирания има хора, които не могат да приемат, че ти се правиш, че съжаляват, че страдаш, за да използваш енергията на хората. И то енергията на съжалението, за да правиш проект да помагаш на Борисов и на Пеевски. Категоричен проект. Категоричен съм в това, което говоря. Струва ли се нормално с Пеевски, срещу Пеевски и Борисов, но с
Орлин Алексиев на рождения му ден на 19 февруари. В едно заведение, много щастлив, как танцува. Да го пусна ли по телевизията? Е този същия от сияние, който се възползва от страданието и моето, и вашето, и на всички. Затова прекрасно детенце. Аз си е момиченце също на 2 години. Той има моето съжаление, но няма моето уважение. Защото такива като него, които се огледаха в политиката заради своето нещастие, които викат го, защото клевети, заради това го викат съда. Колко неща съм казал във вашето студио, помните ли? Защо няма нито едно дело за клевета? Защото са истина. Така че този няма моето уважение, трябва да влиза. Призовавам никога да не гласувате за патерици на мафия.